Отново дойде ред на уикенд гостуването ни. Този път ще ви срещнем с една от най-красивите и нашумели български актриси Елена Петрова. Повода да се видим с нея точно днес е датата 11 септември. През 2001 година, когато двете кули-близнаци рухнаха пред очите на цял свят, тя се намира на метри от Световния търговски център. При нея сега е Десислава Ризова. Добро утро! Добро утро! Ще говорим с Елена Петрова. Хващаме на снимачната площадка. Тя работи от ранни зори. Добро утро, Елена! Преди колко години станаха вече 9. Ти си била на 11 септември в Световния търговски център. Какво видя там? И там видях Ада. Първо аз да кажа добро утро на всички зрители на ProBG. Тази дата е много зловеща за мен. На тази дата, 11 септември 2001, мисля, че целият свят се промени. Мисля, че тероризма се легитимира пред целия свят като една зловеща сила, която може да постави на колене и да... Една държава като Америка, тази империя, която всички вярваме, че е една от най-силните държави, да спре да съществува, да изпадне в ступор, да замръзне. Точно на това бях свидетел и повярвайте ми, това не беше кино. Беше наистина много страшно. Минаха доста години. Какво ще запомниш? Лица на хора, гледки? Какво те впечатли най-много и те потреса? Потреса ме всичко, което се случваше. Това, че едни хора си позволяват да убиват други хора, да срутват сгради, хора, които скачат от прозорците. Аз бях на едно турне в Америка 2001 година с моя колега Стоян Алексиев и трябваше да минем през няколко града из Америка, за да изиграем представление. Разбира се, след това всичко спря. Просто само в Ню Йорк успяхме да изиграем представлението. И имахме страхотния късмет, че на 11 септември леко се успахме. Ние искахме много рано да отидем там, за да се качим горе на сградите. Спомням си, че Стоян искаше да снима с камера. Тоест за малко да се качиш там? Да, съвсем за маничко щяхме да бъдем точно в епицентър на всички събития и може би сега нямаше да говорим с вас, но това нещо го приемам като втори живот. Мисля, че за всички американци това е втори живот. За целия свят е втори шанс да могат хората да разберат колко по-силни са заедно и всъщност да оценяват живота. Той е просто само един миг, в който трябва да свършим много неща. И най-важното – да правим добро. Защото в момента американците през всичките тези 9-10 години, които минаха, те ни показват, че когато се съберат заедно, могат да се изправят, да се дигнат наново и че те са супер мощна сила, човешка сила, човешкия ресурс, който може да се изправи на крака и да покаже, че са достатъчно силни да се противопоставят на този тероризъм. Да минем на по-радостни теми, наистина. Сериала "Стъклен дом", ти си звезда там. Как дойде поканата за него и как се стигна до това той да е наистина най-успешният сериал към момента, който някога е правен? И аз мисля, че това вече е ясно, нали, след първия сезон, че всички сме били или поканени, или сме се явили на кастинг. При мен лично поканата е от BTV и мисля, че това е място, където именно трябваше да се случи този сериал, защото той имаше нужда от подкрепа именно от такава медия. Сериалът е толкова успешен, толкова очакван и толкова добър заради целия екип, който стои. От сценаристите, продуцентите, телевизията, всичко, актьорите. Мисля, че ние направихме един Dream Team, който показва, че може да прави успешни продукти. Този сериал е с доста голямо закъснение. Мисля, че 7-8 години, които ние успяхме да ги наваксаме, защото всичките съседи около нас, съседни държави, правят сериали от много години и по този начин провокират хората да избират българския сериал, българския продукт. Тоест смяташ, че ние вече сме конкурентоспособни на, да кажем, турските сериали, които много се гледат? Да, и не само на турските. В съседните страни има сериали на много високо равнище, на европейско, на световно, които се правят. Не говоря само за ежедневните сериали, които хората обичат да следят, но определено направихме много голяма крачка напред с "Стъклен дом" и мисля, че всички други телевизии, освен BTV, трябва да си дадат шанс на себе си и на зрителите да продължават да имат тези сериали. Така и конкуренцията ще бъде по-голяма и ние ще ставаме по-добри
Кажи няколко думи за Калин Врачански. Сигурна съм, че всички дами умират да им кажеш нещо, което не знаят за него. Какъв е той на снимачната площадка? Калин се превърна в мой много любим партньор. Той е изключително забавен, мили дами, прекрасен е, със страхотно чувство за хумор. Всички сте видяли, че е много фотогеничен, много красив и аз се радвам, че успя да накара българския зрител да се влюби в него, защото той е ново лице, младо лице и мисля, че първо му предстоят много интересни неща, които да може да изиграе, стига да му се даде шанс. Аз много обичам да работя с него, защото се забавляваме. Мисля, че вече сме намерили много добър синхрон помежду си. Искам да кажа, че всичките ми партньори, всичките ми мъже в филма от моето семейство, и Стефан Данилов, и Бойко Кръстанов, който е моя син, са прекрасни и моята група е много, много силна и аз съм много щастлива от това. Кажете за Стефан Данилов, той възкръсна. Какви още изненади да очакваме от неговия персонаж? Стефан не само е възкръснал, той пое нещата в свои ръце и действа под пълна пара. Мисля, че ще изненада всички с много интересни и провокиращи ситуации, които даже мисля, че в такава светлина, в такава роля не са го виждали, въпреки безумно богатия му опит зад гърба си. Той самия се стреми като че ли да бъде малко по-различен. Втория сезон се казва "Време за истина", така че истината никога не е еднозначна. Всеки от героите има своята истина. Както знаем, тя винаги е много болезнена, но трябва да се каже. И всеки един от тях ще си направи равносметка. Всеки един от героите премине през някакъв катарзис. Твоята героиня? Моята героиня също. Аз съм поставена пред един много труден избор. Както се шегувам, това кого избира Камен или Димитър е изключително държавна засекретена тайна, която аз няма да издам. Разбира се. Но искам с много голям интерес хората да следят, защото наистина ние работим за тях. Опитваме се да им бъдем много, много интересни, много различни. Мисля, че всеки един от героите в този сезон се променя. Специално за Боряна, тъй като ви се случиха много тежки събития в първия сезон и общо взето хората видяха една силна жена, но поставена на колене. Едно след друго имаше драматични събития, които я караха да реагира по този начин, по който са видяли зрителите. Сега мисля, че ще видят една променена Боряна, една друга жена, която е готова да тръгне отново през живота, да се бори за любовта си, за работата си, за семейството си, за сина си, за всичко, което всъщност го правим по-голямата част от жените вече в 21 век. Освен актриса, ти си съпруга и майка. Знаем, че имаш близнаци. Те радват ли се на твоето участие? Ви гледат ли те по телевизията и не им ли липсваш? Започвам с това, че много им липсвам и аз го осъзнавам. Но те вече са големи, на 5 години са и мисля, че разбират, че това е моята работа. Даже тази сутрин ми казаха: "Мамо, ти си много красива, отивай да снимаш "Стъклен дом", за да можем да го гледаме." И аз им отделих доста време през годините и мисля, че това време ми се отплаща, защото те са абсолютно наясно, че мама трябва да работи и когато има време, ще отдава цялото си внимание на тях. В къщи гледат сериала, дори повече от мен. Аз, честно казано, много малко серии съм гледала. И ти ги правиш, логично е. Да, и усещам някакво ново ниво при тях, че започват да се фукат, което не ми харесва и това мисля да го стопирам. Хващам ги в ситуации, в които казват: "Знаеш ли, че майка ми играе в "Стъклен дом"?" И понеже всички деца си коментират и в детската градина, и в парка, и аз искам това нещо да го спра, защото не ми харесва. Мисля, че аз имам професия, както всички останали майки. Тя и всички други професии не са за подценяване, нищо, че не ги дават по телевизията. Накрая да те питам, работиш и в театъра, имаш и театрални проекти. Какво да очакваме от теб в скоро време? Аз ще продължа, както и всички колеги. Ние не сме стопирали другите си ангажименти. Можем да балансираме с тях и с сериала. Ще продължа да си играя театралните представления в театър "Сълза и смях" и в Народния театър "Осъдени души", в "Сълза и смях". Сега предстои да представим пред зрителите в София, тъй като направихме турнета из страната Големанов. В главната роля е Любо Нейков, аз играя неговата съпруга.
Мисля, че е една много актуална постановка. Каня всички зрители да я видят. Също и политиците, защото ще се припознаят в нея. Имам още Благородния испанец в Сълза и смях и от новия сезон мисля да направя поне още 2 пиеси, стига да имам сила и време, като има една много приятна новина, която ще бъде, разбира се, след Нова година, може би към февруари-март месец. Това е Опасен чар в Сатиричния театър.